Знаеш, ако за първи път няма съм политкоректен, Тоджаров за мен няма място в този подкаст. Направи повече без да знае, че го е направил. И Валерия да е някакси такава, такава ревност. За контент ли? За контент, да. Тя ги дават, пък нас не. Ами... Те даха... Айде, искаш ли да ги саботираме? Това Янков го казва. Това, да, да искаш. Време е да ви кажем, започваме надкаста. Тоджаров вече не е част от него. Не знам как да го кажа по... безболезнено. Затова винаги, както винаги, го казвам остро. Ми, какво кажа? Имаме различия. Не е нещо сериозно, не сме скарали. Той иска да си продължи с влоговете, с пътуванията. Аз с анализите и с реалитетата и с тези неща. Какво ще да кажа? Абе, не, знаеш какво? Знаеш какво, за първи път няма съм политкоректен. Тоджаров за мен няма място в този подкаст. Аз го, според мен, аз го издигнах. Той какво направи? Само казваш тук барабум, барабум и някакви такива неща, дето ме дразниха много. Привърна канала в детски. Абонирайте се. Ако гледате до края, напишете конюктивит, някакви такива глупости, вместо да е сериозна работа. Аз от моя страна доведах Ники Николов, Иван, Елена от Ергена, Ергена от Ергена, кой ли не? Всичките, така че ще си продължа с за сега си цака и цака. Добре си слушал на гости. Добре, заварил. Да, знам, че е гадно ситуацията. Както и да е, след като ви казах цялата истина, е време да ви кажа, че всичко е шега. Една задържа се сдържа. Една се сдържаш, нали? Сериозен. Да. Ей, забрах да кажа нещо. Малкото фено е Тоджаров. Отабонирайте. Чуваме ли се, чуваме ли се, всичко наред ли е там? Защото сега не съм там зад кадър и затова. Дани, на теб говори, чуваме се, нали? Добре. Да, е, трябваше да кажа и това и щяха да пишат преди още да чуят края. Да. Да. Както и да е. Добре. Тоджарката е някъде. Даня, мисля, че ще дойде след една седмица за това. За игри на волята, за това. Остро сте грини, но сега да обсъждаме с Ицака. Сме тук. Ицака, между другото, не е гост, а водещ. Такова водещ сме днеска, да. Не знам, ще се сложи от златния стол. Еми, защото, да. Мисля, че съм гост. Ще си говорим като равни. Днеска просто се правя малко повече, нали, че повече харесвам къща, отколкото я харесвам. Да, не, базика... защото като съм там, иначе да, не ма. Базикал се, между другото, тези два епизода ми харесаха много. Особено последния. И сега ще стигнем до всички анализи за това. И то път, между другото, от Тоджарката ги пише записките, то път аз си записах абсолютно всичко. Добре, какво е това? Да направим рекламата на макарон. Виж, когато Тоджаров тук по-лесно става всичко. Що се сеща? Помагай, човек, аз ще да ги правя много тъпи реклами. Барабум, барабум. Да, ти си Тоджаров, направи реклама на макарон. Недел, че знаеш ли какво е макарон? Знам. Какво това е идеалният вариант да подариш нещо на някого. Винаги това казвам, аз не се сещам друго да кажа. Да. И какво още е? Те хората знаят какво е, реално всички знаят заради всички надкаст. Всички знаят, нали? Да. Значи макарон, хора знаете. И промокод надкаст за 10% отстъпка. Не, май там спрят. А мен ще ми подариш ли балон? Между другото, Алперчуч ще подаря, да. Алперчуч ми подари на мен дегустация на вино, аз ще ти пратя промокода, ще ти пратя на вино. Това. Кода направо и направо ти да отидеш. Ама аз си го смена, защото имам една година или вече две да си го смена. Идеално. А аз само да кажа защо, балон. Нали, ние е бременна и не можем да пием вино и аз съм съпричастен и аз не пия. Така че подаръка отия към тебе, ти пък си го смени. Имате една година и вие да смените каквото искате от Макарон БГ. Добре, рекламата може да не се получи, но стана забавна. Добре, добре. Когато съм само аз, никога не се получава. Виж, няма го Тоджаров да измие чашите сега. Седат от предния път. Предния път, да. Нищо, затова имаш доктор Вич. Доктор Вич, да направим реклама. Има си доктор Вич, заповядай. Още нещо имаш да кажа. Добре, макарон, доктор Вич, да се отабонирате. Да. Няма повече барабум-барабум. Да напишат конюнктивит накрая. А, и това ли? Да.
Или така, да не го пишете. Така, давайте сега сериозно да почваме с къщата с епизод 14. О, кой е 14? С... Аз, защото аз съм гледал също много помагам. По-напред. Да, и да, ти знам, че си монтирал и напред, и назад, и ти е по-объркано и ясно. Да. И така. И сега трябва да съм и такъв политкоректен, да не, да не казвам... Аз някъде ще ти подпитвам неща и ще ти помагам, ако не трябва нещо да казваш, да не казваш, ако няма проблем, ще си казваш, който си искаш. Ще си кажете. Да. КПД влизат в къщата, тук буквално така се почва епизода. И там по-същественото, което ние трябва да анализираме според мен, е Кумбата и Янков. Защото нещо друго изтървам ли? Те отначало се направиха, че трябва да им изядат всичко, то беше очевадно. Да, това на Перси да. Прищявката. Той а, то на влезе. Перси ли беше прищявка? Да. Той беше и болен, имаше, даже имаше конюнктиви. Така не. Наш право се върчи от думата. Да. Да. И затова е това. Той влезе с очила, бе. Той нали, да, като пеш слепи от предния сезон. Ама те имаха идея да влязат и все едно са били през цялото време в къщата и да го изиграят такова, обаче стана малко... Значи идеята все пак е била тяхна. Да. Аз мислих, че е ваша. Ние искахме да влязат. В крайна сметка да питам, върнахте ли, възстановихте ли им сиренето и кремвиршите? Не, ли, така ли го оставихте? Не, по принцип, тяхно си решение да им изядат сиренето и кремвиршите. Перси нарочно влезе и вика, аз тук си живея, аз си изям. Значи малко гадно. Да. Да, значи малко гадно от тяхна страна, защото те са били на това диридже, просили се и те като луди. Да. Да. Ма, пак добре, че цигарите не им изпушиха. Ма те нямах. Цигарите, ако им бяха изпушили. Както и да е. Янков отива, Кумбата отива при Янков, тези двамата са близнаци. Единият близнак отива при другия близнак и му казва, давай действай с Валерия. Тук почва моята теория да се щупва. Деца си мислех, че Кумбата е точно този, който пречи на, на Валерия, на Янков да случи нещо повече. А що да се щупва? Ами защото... Нали, аз все още мисля, че той е виновника заради това, че те имат някаква спирачка, че той ги е запознал, но им защото влезе директно му каза действие, но между другото такъв приятел, който по принцип пречи, защото и той харесва някакво момиче, обикновено дава точно този съвет. Да. Давай, действие. Ама той, той Кумбата очевидно не е бил през тия 14 дни в апаратната, за да знае какво става. Някой може да му е подшушнал, какво да... Аз сега точно това ще кажа, да стигам до това. Кумбата казва, давай действа и точно след една реплика, която казва, случило се нещо, аз знам. Някой ми подшушна. Имаше нещо такова. Вие ли му казахте? Че нещо се случило? Ами да, ние му казахме, че подозираме, че той е третия човек. Да. И... Да му подскаже да го побутне, нали, да си действа, защото те наистина се притесняваха. Сега не знам какви са причините. В епизода Янков казва, че се притеснява, защото има дъщеричка, не иска да го гледа под такава форма, макар че може да го гледа как се плюят в устите, обаче да не го гледа и доста други неща. Как се обича, примерно. Цецо в 15 епизод много добре го изимитира. Янков как изглежда отстрани. Ако Янков не се е виждал до сега, сега се видя. Най-вероятно Кумбата е бил, значи, пречещия. Ами, възможно е, обаче още не е сигурно. Защото пък и Кумбата на синхрон вижда, че нали, подбутваме го. Бе, кажи си сега, кажи си има ли нещо. Не, бе, не, ние се познаваме с Валерия преди това. Просто познаваме се, познати сме. Да, а обаче преди това ли му казахте, че нещо се случва вътре или след това? Преди синхрона е след... Преди това. Ами да, той вече... А ако наистина Кумбата също е харесва Валерия, попарването идва в момента, в който му кажете и да. Той веднага след това ще почне да говори точно тези неща. Да. А пък Янков от своя страна казва, Валерия, тя има семейство, не искам да нещо да се случва там, казва, не мога семейство да я гледа по този начин, път то по кой начин? Те са двама необвързвани, които на мен ми изглеждат като влюбени, особено Янков вече много влюбен ми изглежда. Да. Валерия имам чувство, че просто се колеба и е несигурна, но и тя много го харесва. И до там стигам, защото по-надолу се случват по-интересни неща. Ами добре, Кумбата го отметнахме, значи все още си остава горе-долу той за подозрения, разбира, че вече има нещо и му дава зелена светлина на Янков. Евала Кумба, така правят приятелите. А видя ли Валерия колко беше пък и тя притеснена, когато... Валерия беше страшно дървена. Да. Страшно притеснена. Така че може да има нещо точно Кумбово. Ама ако има нещо такова Кумбово,
Кумбово, значи, обърках се, извинявам се, значи по-скоро отвънка Кумбата е дал заявка на гласна на Валерия, че я харесва. И дори Валерия да не харесва Кумбата, на нея и става неудобно вече, защото тя знае. Абе, нещо има. Има нещо. Нещо има. Ще се разбере нататък, сигурно. Добре, ще... Освен ако не е като мисията на Ставра. Може, да. Или като новата мисия на Дани, дет не видях кога сте му я дали. Коя? За целувката. Еми, там ще стигнем. Там ще стигнем, защото да, там да, аз съм си има въпросителни. Да, добре. Има си голямо обяснение. Точно за там ти подсказах каквото искаш, казваш каквото искаш. Не, но да. Съм го записал с доста въпросителни. Там ще си кажа каквото добре, е. Добре, добре. Така. После, вие най-накрая 4 епизода по-късно казвате кой е виновник за цигарите, макар че тях сигурно се е случило... За кое, за кое? От обяд до следобед сигурно се е случило 4 епизода. А, да. Е, не, на следващия ден. На следващия ден. При нас е 4 просто епизода по-късно. Просто искаме да изтипосаме. Да, а Мария била виновницата за цигарите и то с някаква цигара, дето взела и я върнала там на Алекс или на кой беше. Да. Ама тя даже не я върна, тя си я взе. То, това се виждаме, не да, интересно е, че след това котсто продължава да мисли, че е Янков. Еми, ние реално тогава подозирахме, защото да? Туалетните бяха много мизерни. Той имаше един епизод, mm-hmm. дето е така леш mm-hmm. просто и виждаме, има фасове там, изгасени цигари в чините. Ай, подозирате, че някой се пак пуша. Нали? Със да. Сигурност пушат. Просто искахме да разберем кой е и да. Малко блафирахме към Янков, за да си каже нещо. Сега възможно е Янков да е, Валерия да е. Вие сте направили блъв тогава да, към Янков. Да, това с Янков беше блъв, за да видим дали ще каже нещо. Но не знаем наистина кой е пушил в туалетните. Със сигурност някой е пушил. Даже е възможно всички да си ходили да си пушат, да си изкатавали някакви неща. Ама като нямаме камери в туалетната, трябва като фермата да имаме камери в туалетната в банята. И като пред нас и ние имаме. И вие? Mm-hmm. На мен ми е тази граница, не мога да, да я прескоча. Той в Big Brother между другото имаше. Да. Имаше ли? Mm-hmm. Да, имаше един, дето лъскаше бастуда там. Даже го пуснаха него. Как лъска. Да. Това беше Дими ли? Дими, да, да. Дими. Така. Да, голямото завръщане на Дани. Тук почва да става много интересно между другото. Дани се завръща, мислейки, че е по-силен от всякога. Направо откъде да го започнем него? Отначало Вики много се радва. Да. Да, кажи. Еми, той се върна с тази репика, да си е мислил 10 дена. Миличка! Че изчакате ли ме? Много дървено е каза, да. Никой не реагира. Той е такъв, ей сега нямам търпение да отиде и каза, изчакате ли ме? Да. Чакате ли ме? Той как го каза, това е на синхрони, къде да, не да. Го каза? И той доволен. Нас не питаше, абе как да го кажа, изчакате ли ме, а? Или я чакайте малко, не, как да го кажа? Миличка, да. Филмирал беше много притеснен, такъв искаше, хайпнат беше. Да, той си е мислил, че и музичка ще има на фон, която някаква такава епична. Изчаках ти ли да завърна с нашия, нали? Той си мисли, че е нашия. Тоест, той мисли, че е добрия и лошите са го изгонили. Да, то винаги е така. Винаги лошия мисли, че е герой. Той да, и силно казано и лош. Те всички са просто леко неадекватни според мен. не са лоши изобщо. Да. Васко веднага е с него. Васко се зарадва. Да? А че ли Васко какво вика? Това е било мисия, за да го изгоним. той да. Помисли, че това е мисия, за да се държи нали, зле там да го номинират и да го изгоним. А, чак това ли си е помислил? Да. Или не го е помислил, иска да го оправдае по някакъв начин. Да, честно ти кажа, не знам там Васко какво си е мислил. По-интересно, Васко между другото много избухна в 15-ти епизод в следващия. Да. И там ще стигнем с размяната на ролите. А Антонио още по-добре. Антонио според мен спечели мисията им. Той изигра най-добре Васко. Да, като го няма. Аз мисля, че заради това не давахте успешна мисията. Антонио и Васко бяха топ-дюета. Милички Антонио. Той стоява в Арде стаята, Антонио през цялото време да имитира Васко. Смисъл, това е перфектното изиграване на Васет. Миличкия Васет. Еми, какво да прави? Смисъл такъв е. Той явно е голям интроверт. Да. Не, той си имаше такива моменти, които си комуникираш с хората, включваше си в коалиционни неща. Да, ама, това, че се включва, някакси... го виждам. Да. Но не обича той да е много дения. Да. Не обича да слуша. Но скоро има една много важна главна
намеса и роля. Виж как ти извън за напред. Ти извъж, да. Ти извъж. Така че дано да е добър играч. Скоро. Дано да е преди номинациите. Четвъртък. Или да. Другия понеделник. Не знам. Да, обикновено става спойлер, ако кажеш за някой, че се случи нещо и то не се случи до следващите елиминации. Разбираш ли? Защо е така? Защото знаеш, че той вече със сигурност продължава и по-нататък. Те нашите номинации са след 100 години. Да, ама на епизоди, не от към време. Да, от към време е вечерта. Да, тази вечер. След 2 часа. Да. Да. Така. Ма се завърна, Дани, готов. Да, Дани се завръща. За това, за Крум, за... Да, цялата... да, не се завръщам, разказва за Крум това, което Алекса ни каза, че ги е разшифровал и ги е чула тази история. Нали, докато Алекса я разправяше, ми беше по-така да си призная, не е чак толкова зле. Можеше просто да измислят по-яка. Тяхната цел, Дани добре го обясни, че тяхната цел всъщност е била да накарат другите да си помислят, че е толкова зле положението и толкова са завзели положението там при Крум, че задължително трябва да пратят техни хора, да, за да могат да... Трябваше да го направи по друг начин. Според мен не трябваше да измислят такива фантасмагории за деца, а трябваше Дани да почне да им казва почти истината, че те имат страшно много грошове. Да. Може би така щеше да е по-лесно. Примерно Дани щеше да каже Жорката вече. Ако каже истината, Жорката има 500 гроша, Winbet аз имам 300... А, да, извинявам се. 500 Winbet Coins, нали, други има 300, третия има 100. Можеше да ги вдигне цените. И тогава другите щяха да почнат да мислят дали да не пращат някой. Е, тук не сме излъчили целият процес на измислене на това, защото те два дена само за това говориха сега, ако евентуално някой се върне. Да. Той било като да измислим, какво да направим. 300 плана. Да, как да го направим. Реално всичко от Жорката тръгна. Това е даже супер концепция за до година. До година къщен инфлуенсър и тъмдицата може да е с Крум. Може да измисли, да сложите един Крум. Наистина един Крум. Който и да се връщаш, говори тия глупости. И да си правим същата концепция, която Дани измисли. То ще е яко като истерик. Кой измисля Крум? Дани или Гошката? Мисля, че е Гошката. Да. Не, те спомагаха си и тримата, но... беше замислено готино. А Крум е подобен план на това, което аз такова стоках? Да направо да кажат почти истината с... И това е мина през главата, обаче искаха, защото знаят, че са по-слабата коалиция, искаха да залъжат максимално много. Обаче не знам дали това им помага в този случай. По-скоро, ако са искрени, ще... Те да знам. Те така или иначе другите пак ще ги гърмат и няма да... Много е трудно да ги изманипулираш. Но виж каква е разликата. Аз нямам предвид кое е по-добре, дали кажеш истината или това. Имам предвид кое е по-страшното. Крум не е страшен. Крум е страшен Крум за деца. Страшни. Да, той е страшен за децата. Сега, ако къща инфлуенсърите беше от 3 до 5 годишни и да ги плашат с Крум, никой няма да иска да отиде там. Идеята е, че всъщност най-страшното нещо е, че те на битки печелят Winbet Coins. Това е най-страшното нещо. И всички стратегическо мислещи играчи, че като Ставрев, ще се стреснат много от това. Те ще кажат, вау, те ще се върнат след някое друго време с по 1000 Winbet Coins и ние не можем да направим нищо и те ще стигнат до финал. И чак тогава има логика някой да отиде да им секне наяждането с коинове. Да, то по принцип това беше главната идея на тъмницата. Като са изпратени там, да измислят после като се върне някой, Дани като се върне, имахме идея той да си разкаже истинската история, за да може, нали, той, обаче ги оставихме... Той иска да прави. За нарочно казахме, Дани ще ви обясни, защото виждахме, че имат някакъв план, да не сме като някакви... Дани ще ви излъжи, между другото, да знаете. Да, но не сте го и съветвали да каже каквото и да било. Да. Той да си каже всичко. Да си е както си тук направят. Тук отваряме една скоба малко по-нататък в следващия епизод, в който някъде се прокрадна, че Дани всъщност има таен имунитет. Тук това, ако искаш, може да го разнесеш. Има ли го това, защото никъде не сте го казали? Казахме го. Казахте ли? Не, всъщност не знам. Но... Мисля, че тръгна информацията от Дани към има... Вики и Вики го каза на другите. Може да не сме го оставили в епизода, за да се чуди зрителя. Аз се чудих. Да. Аз съм си го слава на въпросителя Дани. И аз сега Дани... да спойлна, че Дани наистина има имунитет. Има, да. Спойлвам, да, има имунитет, защото то е ясно, че който да влезе, веднага ще го върнат. Да, добре, да, това е хубаво да се уточни, защото изглеждаше като... Аз наистина никъде нито гласа не чу, освен ако аз не съм го чул, този кадър.
Никъде не чух да казвате Дани има таен имунитет. Да, той не е таен. Ще се види на номинациите, ще го извади. Ама той на номинациите, щом се извади, чак е таен до тогава. Да, да. А ако те първо гласуват и той го извади, после това си е брутално таен имунитет. Да, да, преди гласуването ще го извади. А той ще го извади преди гласуването. Да. Тоест, Survivor го правят обратното. С тези тайните имунитети. И даже можеш да го предостъпваш на който искаш. И така, да. В Survivor, така, примерно, аз имам таен скрит имунитет, всички гласуват за тебе, да те сгонат. И след, преди да се обявят гласовете, аз без да знам за кого е гласувано, рискувам и казвам, абе няма да е за мен, ще е за Ицака. Да. И го давам, и го изтъкам. И тогава се неутрализират твоите гласове. Те тогава всички ще си пресметнат такива, аз той няма имунитет, ми добре ще го гоним. И ще си... Ако го кажете преди гласуването, т.е. ако както Тик Май каза, че това е спойно, не знам дали... Да, да, няма проблем. Да, няма проблем. Щом се казва този имунитет преди старта на гласуването, те веднага могат да си пренаправят гласовете, ако са имали резервен план. Да, а те както се вижда имат, защото Ставрев ги изчисля всички неща. Ставрев, сега видяхме и Кико в следващия епизод и той си направи някаква схема. Да, да, и там съм го написал. Те малко, малко тяхната коалиция ми струва като на две разделена. Не точно, но и така. Да. Кико си е много с Венета и Азов, от другата страна са Ставрев и Цонев, които много ме кефят. Обаче Ставрев и на Венета също и обяснява какво да прави. Да, те си обща коалиция. Просто така се чувстват по-добре, така ги забелязах. Да. Много се кефя на Ставрев и Цецо, направо си го казвам. Много добре разбират играта. Но аз няма и какво да очаквам друго от Ставрев. Той си е минал през Survivor и си ги знае добре. Ай, много такова тънко, за да другите да не виждат, че той се лигави там с Янков, под пичкосъм се. Прави го както трябва. И после си... Така, сега, така, Вики му обяснява какво е било на Дани, другите се чуят дали Дани не ги лъже. Костито мисли вече да не играе точно с Дани. Това е първия синхрон. Кое е по-хубаво? И двете? Всеки път пие, което хвана аз. И добре всички е това. Всички са хубави, газирани са. Знаеш, кой аз си отворя. Котсто първи казва, че мисли да не играе с Дани. Тук ще умешим направо двата епизода, защото няма какво да изчакваме момента, в който Вики почва да съмнява. Според тебе, ти не можеш да кажеш, защото ти си отвътре. Аз мога да ти кажа моето мнение, но все пак аз да подхванем от някъде. Аз ще кажа, какво ще кажеш твоето мнение, защото аз имам зрителско мнение. Според тебе, използва ли Вики шанса, все едно, че Дани, че се съмнява в Дани, за да може да се откаже от него, защото там е ялова коалицията. Тук най-добре може да каже Тоджаров. Може да му включим сега едно прозорче, защото нали тя му е покемона. Но той Тоджаров вече не е в надкаста. А, да. Еми, значи никой няма да разбере. Никога не разбере. Аз съм убеден, че Тоджаров я е посъветвал преди играта, ако се усети, че е в по-слаба коалиция, да мисли най-различни възможности да се премести. Аз си мисля, че наистина точно това е идеята. Ама дали че... е дал съвет да предава свои хора? Еми... Защото аз Тоджаров го познавам. Може би да предава такива, които знае, че другите не ги харесват и няма да изглежда. Де да знам, не знам какво. Не, аз по Тоджаров го познавам. Ако има някой, който обича да създава злодеи, дето цяла България ги хейти, това е Тоджаров. Както се видя, всичките, които са минали през него чколовка, са подножа на хлопа. Те такова да става една дъска. Значи, влизаш. Любовна история. Да. Той си е пуснал обява там. Къде са пускат обяви? Някъде в Джонс БГ или знака си. Ало БГ. Пуснал обява, ако някой иска да бъде хейтен. В Ало БГ е Тоджаров. Примерно, аз курса. Не, според мен за пореден път... Може да вземеш ваучер от макарон за на Тоджаров уроците по реалити. Да, той виж другото. Да, трябва да си пусне с 10% отстъп. Според мен, Вики, просто тя е слушала Тоджаров за някакви стратегически неща, но и тя си играе играта както тя си я може. Както ви много добре дадахте два синхрона един до друг, в един я казва аз никога няма си играя с чувствата на хората, а в другия, който тя... Значи ето, как стана последователността? Тя отначало си каза, о, той ми говори за Антонио, Антонио няма шанс да е бил там и тя се захапа това като за сламка, че той я лъжи. Тя си търсише какво да хване. Да, така, почна да разпитва другите всички, веднага и казват, о, да, мила, той те лъжи, между другото, всичките. Да. Директно, Костов веднага, да, той е не искрен с тебе. Да. Това дойде от синхрона на Дани, дето отиде да каза на камерата. Да, да, и да. Това имаше последователност. Това, което каза Дани там, каква мисия беше тази? Ами,
Никаква мисия. На Дани му бяхме забранили да пуши заради една ситуация с цигари, дето му намерихме в тъмницата. Да. И ние му забранихме до второ нареждане да пуши цигари. Да. Когато влизаше в къщата, когато се връщаше, каза, Ариле, дайте ми една цигарка тук да изпуша преди това. Викаме, не, няма да ти дадем. Айде, ако си интересен в къщата и правиш някакви готини неща, ще ти дадем, може. Дали, това е... Не, то не е мисия, ние му се базикаме такова. Аре, ако си интересен, може да ти дадем, ще го помислим. Ама той кое е сметна за и готино е нещо? И това, че е целунал Вики, да, го смята за интересно, защото то наистина, нали, контенция, е интересно, да, любовна макар, история. Макар, че не го така, че тук според мен е, и двамата са прави, защото той има някаква негова си мисия тук да направи любовен контент, и Вики усеща, че може би не... Защото той нито е... Той е искрен с нея, наистина си я харесва, да, обаче го засилва малко заради камерите, пък Вики пък от своя страна, и тя веднага го приема като... И тя го харесва, обаче го приема, ало, той тук има мисия, не, не е прав, не е. А историята за Чупакабра не я мисли за такова, за нещо интересно, или тя се приписва на Жорката? Еми и тя, и това или е интересно. Или репликата, завърнах се. Те тук, нали, се чудиха кой да се върне в къщата. Веси нямало да може да разкаже толкова историята. Жорката, не знам, няма го приемат на сериозно. Не, нещо са... Айде кажи. Да. Веси и Жорка си само се търсиха някакви оправдания как да останат двамата. Да, Вики намекна, че нещо се харесва. Вики намекна, да. И каза, това, че имат гаджета, не означава, че не може да изпитват някакви неща. Възможно е това. Тя каза това, че Жорката има гаджет. Тя за Веси изобщо не каза за гаджета. Това ми направи впечатление на синхрона. Да. Да. Ама Веси там нещо беше казал. Добре, да доразнищим тогава. Аз къде го писах това с на Дани мисията. Ма я гледай колко. Много е, много е. Ще минем подред, само че. Писал. Не написал. Само че искам да видя въпросите. Така. Давате на Вики да види на Дани синхрона, в който си признава, че е харесва всъщност дават втората част. Тук съм писал, обаче давате втората част от синхрона. Не давате в първата част. Отрязано е точно някак си, дето ми направи впечатление, че малко преди това се казва, че е мисия, но Дани казва и да не е мисия, пак щях да го направя. Аз така го разбрах. Ага. Затова съм го дал за въпросителни. И ти току-що го каза, че то не е било мисия. Да. Точно това е, то е да се прави интересен. Редакторката казва, това не е мисия, нали? Потвърждаваш, че не е мисия. И той казва, не е мисия. Да. Така. Тоест, ние тогава, като зрители, си казахме, това е много тъпа Шекспирова комедия от грешки ще стане, защото те двамата някакси се разминават постоянно. И си казахме, те трябва да разберат, нали, че... Какво си мислят един за друг? Аз тук малко съм на мнение, че не трябваше да давате синхрон. Не трябваше да давате синхрона на Дани да го гледа Вики. Що? Ами защото дали за хубаво, дали за лошо, вие показвате на един от участниците какво говори друг за него. Да, голям риск е, обаче. Да, и виж какво се получи. Виж какво се получи. Дискредитирате директно Вики. Сега ще обясня защо. Защото докато тя не знае, винаги може да се хване за тази сламка, която казах, че Дания лъжи и е финтира. В момента, в който вие го показвате, вие предсаквате цялата стратегия да продължава да си мисли, че Дани наистина я е предал. Тя вижда, че вече не е предал, тя вижда, че той е искрен, и сега трябва на нея остава да каже. Еми, хубаво, аз ще продължа да съм с другите. Ми да, да измисли и още по-тотален еми да. Ама не, те наистина се харесват двамата. Просто и аз така мисля, че Вики страхува се да е с тази част от коалицията. Да, обаче тя няма връщане назад. Тя с Кико разговора, всичко, дето му го каза, той нищо не ѝ повярва. Там пък тя се филмира хвощо повече. Да, те долу. Те не, много добра стратегия се измисли. Значи, много смешно се получи. Дали от всичкото, което дойде и ги излага, беше за малумния клуб. Всичко останало, те са филмираха тотално много. Да, нашия сал се разхожда из къщата. А видя ли долу Венета, Азов и Кико? Кико обяснява 10 минути нещо, Азов стои с един кремвир. Вика, какво аз не разбрах? Човек, чакайте, щом така прехвърля да ти прочита само. Аз бързам, защото това се сетих. Да.
Къде беше това с Венета Язов? Много беше, много беше смешно. Те го повториха 8 пъти каква е уж идеята на Вики и на Коце. Да, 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 когато разкриват несъществуващия план на Дани да каже на Вики, излъжи Кико, че вече не се смен, приписаха му на Дани всичко. Да, да, да. Гениалният капан на Дани и Вики, така, за противодействие на гениалния капан на Дани и Вики, Кико, Венета и Язов достигат до гениалното стратегическо решение да номинират Вики. Уникални са всички шани. И даже им хареса. На Кико му хареса. Значи тези хора си... Обаче аз устои с кремвирши. Какво прави се? Аз не разбрах. Даже те като му казаха, Кико като му казаха, това е гениално, нали? Ще номинираме Вики. Защо те си мислят, че това, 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 това. И аз в мини, нали? Не ще номинираме. Не знам да ли кажа нещо подобно. То това така е лечиш на брак. Така. Сега се връща малко. Връщаме се, айде. Да. Така, единствен Васко е с Дани. Аз си мисля, че май само Васко е с Дани, мислейки, че са голяма тайфа. Да, така... Ето, Дани като се върна, играй с мен, брато, играй с да, мен. Да, играй с... Няма да съжаляваш. Да, да, тук, е, тук сме силните. Да, да, те са двама човека, той даже сам ами, Дани да, в момента. Ма той Дани не знае все още. Той има там Вики, Коце и може би Васето, всички останали и Дани. Да. Това е третата коалиция. Ох, само брутално, Дани. Брутално е. Само, че смисъл този тайен имунитет ще го спаси. Поне да посиди още малко. Да, от... Да. Така, сега. Минаваме през Антонио, преди да си тръгне, преди да си бим към шика, на какво трябва да учат инфлуенсерите децата. Тук нещо има ли да обсъждаме? В смисъл, това са типични клишета. А, Антонио, като да, си тръгва и... Да, преди да си тръгне, преди да си тръгне през прозореца. Той си ги на хейт, човек. Да, си ги на хейт. Да. Той беше афектиран от това, че да, там цялото нещо. Така е. Клише след клише си казаха, другите си го слушаха. И тръгва си и остава Жорката и Веси, най-накрая са заребяват. Те, кой знае през цялото време си гледа, че съм карал, кога ще се тръгне Антонио? Антонио сега е качил на стори, спите ли се го въпрос, с кои от къщата си остана близък? С Жоро и Веси. Жоро, Веси, Дани и Цака. И Цака? И с тебе ли? Що да, и мен е сложно. Що ти не си го хейтил, сигурно. Да, яйде го на хейта. Ей, Антонио. Да, внимай, внимай за Антонио. Няма, няма. Ще ми щупи зъбите, милички. Той дойде ли на подкаст при вас? Ще дойде. Той е на участие сега. Той в момента имитира Васто. Някъде. В Арде стаят. Така. Дани разправя на останалите за Хурум. Кой вярва, кой не. Двамата цецовци играят играта. Само, че на малкия цецо никой не му... Той даже имаше такъв синхрон. Кой е малкият цецо? Локалния? А, локалния, да. Той даже имаше такъв синхрон. На него, него обаче не го вземат ни за стратег, не го вземат на сериозно и не го слушат много. И той си призна на синхрон, че не може да играе играта както му съще. Не може да се отпусне. Имаше някакъв ни в клин, ни в ръка в синхрон на Спас, който каза, че много е страх да не го изгонят от елиминация. Според мен имал предвид номинация. Да. Но защо го каза и защо не знам, що сте го пуснали този синхрон. И защо някой подозира ли го него в нещо? Еми, то беше понеже, измежду... понеже Коце си има с него някаква зъб. Къвга, ага, да, зъб да си имат. И да, по принцип, като спря тока, те имаха мини скандалче. Обаче няма как да няма се... Как да се да, за какво се караха? Еми, че Коце нещо... Той беше изнервен, защото вече нямаше много време цигари. И му каза... Спас е ти, като видиш камера и веднага почваш да чистиш, като няма камера, не чистиш нещо такова. И Спас нещо го е почти напсувал и отишъл горе и си е заспал. Нещо такова. И после на Коце му е станало гадно и се е извинил. Не знам точно какво. Ясно. И... Значи е било мини скандал. Те от самото начало си имат някакъв зъб, биф. Коце качили си го нарочи. Да, защото Коце нали му обяснява, ти имитираш Янков, бъди си себе си. Малко такова възпитателно и може би оттам си имат такива. Да, да, ясно. Така, за почти финал на епизода Янков яко е хлътнал и хлътва все повече и все повече. То вече по погледа му личи, нищо, че беше леко пиян. Той си го каза. Да.
Еми... Е, появата на кумбата, той този гласа каза, появата на кумбата май още повече ги раздалечи. А, да. Кумбата, този да, Янко натисна, да, там, там редувахте синхрони, в които Янков казваше как се е по-влюбен. Той не казваше това, да, но си лечеше по думите му. Докато Валерия казваше все повече, че няма се случат нещата. А, какво ще да кажа? Ние, аз съм мъж, жените по-не мога ги разбира, нормално е това. Има два варианта, 100% един от тях е верния. В единия Валерия наистина няма да случи нищо и го е френдзоннала, колкото и да изглеждат близки, а и дори да правят нещо като секс, пак може да си го е френдзоннала. Другия вариант е, че Валерия не ще си го признае и е объркана. Може би наистина и тя има чувства и не иска да си го признае, да, пък особено пред всички. Да, пък и тя сега в такъв някакъв период от живота, дето все едно не искам да имам чувства, искам да ходя напред-назад и като се случи нещо и се обърква. Да. Те така са момичетата, може да, би понякога. Еми, то и мъжете. Да. Говорим тия глупости. Да, да, когато сме сами. А в другата двойка, Дани и Вики, те дали са в такъв период? Ами, Дани е готов да е боцне, ако тя му позволи. Той, Дани може да боцне и ето... Красно. Според мен. А, не знам, Дани имам чувство, че е развил някакви чувства към Веси, между другото, и това ще стигне. Да, защото и там съм си го писал. Той имаше някакъв... Чувства, дали са любовни или някаква емоционална привързаност. Към Вики ли? Към Веси. Не, към Веси е чисто... Аз го разбирам това. Те са били 3 или 4 дни, само те двамата, да, в тъмницата. Това в реалити е брутално много и много те свързва. Да. И като за капак, като си припомним в началото на слайда, когато, да, той към Веси доста така подходи свалячески. Тоест той визуално я харесва много и най-вероятно му е първи избор или наравно с Вики. Не знам в какво му е в главата. Еми да, аз не знам какво му е. И след тези 3-4 дни той не спря да говори как Веси му е преобърнал представите за жените. Аз първо му опитам, Дани, с какви жени... Какви представи има за жените, че чак пък Веси толкова много му ги е преобърнала. В смисъл, има много борбени жени. Той, да, за това винаги говори. Тя издържа 3 дни там. Той заради това, че е клише, че миска, да, пък в такива условия и не мрънка. Ами, значи може да му, да, преобърне представата за миските. Да. А той постоянно говори за жените и каза го на всички, на синхрон го каза, пред всички, да, го каза. А тук Кот си много... Той от това прави контра на Дани, защото все едно... Кот се е приятелката на Вики. Да, да, Кот е най-добра приятелка на Вики. Да, и като го чуе това и му става, бе, чакай малко, я чакай малко. Що Вики не му е преобърнала представите, а пък она Веси там. Uh-huh. И т.е. това Кот се казва, не е тук чиста работата, махай се Вики, и Вики го слуша. Да, да, между другото, Котсто, нали, аз вече си го имам леко за интригант, обаче... По стечение, лошо стечение на обстоятелствата, Котсто наистина чу неща, които... Не трябва. Не трябваше и буквално му светва лампичката, че Дани наистина прави някакви нали, скрити, да, схеми. Котсто, напомня ли ти на Варис от Game of Thrones? Всяка казваш, кой беше това? Това беше плешивия, глубавия внуха. Гей, дето е внух. Да. Дето, той не беше ли той гей, бе? Не беше ли той гей? Ми не знам, а те внуците нямат някакви сексуали. Ама той не е внук по желание, помниш ли? Те не е него бяха отрязали пушката. Някой се гавриш с него, му беше отрязал пушката. Да, да. Той после му беше отмъстил брутално. Май си го държиш, поддържаш жив до края. Да. Който Варис ли е? Такъв насякъде за всичките клюки знае. Да, прилича на Варис. Варис беше готин герой. Аз го харесвах. Да, и Варис, между другото, не беше предател. Да, да. Макар, че изглеждаш такъв, да, че се едно ще ги предава. Той Котсто... Вики няма да я предаде, най-вероятно. Да. Щом имате подкаст. най-вероятно. Да. Това е спойлер, да знаете, че имат подкаст. Нали са пуснали вече епизод? Пуснали са 2 епизода вече. Това е спойлер, що им дахте да имат подкаст преди да свърши реалитето. Сега всички знаем, че Котсто не е предал Вики. Е, ма то се речи, че няма да се предадат. Да. Аз вече всичко за мен е спойлер. Да. Бруталното. Ема ти ги усещаш много нещата, някои неща, които хората не ги виждат, ти ги виждаш, защото си бил в реалити. Аби, и не само, ти имаш... Най-малкото, ако Котсто нещо е говорил и за Вики на синхрони подмолно, да,
Ще му е неудобно сега за подкаста или трябва да я подготви. Едно от двете. Трябва да. Ама те са някакви широко скорени, дето дори да си кажеш нещо и те в техния подкаст даже си, така си говорят. Абе ти така ли мислиш тогава? Ами така мислих тогава. Ти тогава беше буклук, примерно. И често си казват нещата. Така, Азов мисли, че ще го гонят него. Това по откъде зайде. А той кога го е казал това? Бе, точно когато говориха за Крум, дали е вярно, дали кого да пращат. И Азов много странно ми стана, почна да пита 2-3 пъти, но вие мен искате ли да му оставите? Ама той винаги е такъв пораженческа форма. Да, и той е много притеснен постоянно. Да. В смисъл... между другото, да внимаваш, защото ще се навлече точно обратното. Ако те е страх от тъмницата, ще попаднеш в тъмницата. Ако, да. В смисъл, ако те е страх, че се провалиш на игра, ще се провалиш, как се провали. Да, не знам, по принцип с опита са такова. Да. Нали, се преборва този страх. Да. Ме той изглежда в там групичката, която ръководи нещата. Да, така изглежда. Това някакво странно изглежда всичко около него. Мария малко насочваше гласовете към Васето и още някой. Там каза, трябва Васето и още някой. Ама... сега в 14-ти епизод ли? Ми не си спомням някой от 13-ти, 12-ти. В предния насочваше към Азов, доколко си спомням. Към Азов ли насочваш? Да, по едно време. По едно време ги караш. Еми, може би заради това се... Май да. Май също Азов. Да. Мария, тя е една хитра лисица. А това на Вики, дето директно отиде и към Вик, и към Мария, която е вражеската коалиция и казва, абе, Дани, искрен ли е според това тебе? На той ми каза, еди, е преднамерено. Да, каза и за Антонио и за това. Изобщо не си мисля, че Вики действа като тези глупави момиченца, които питат приятелките си дали харесват новото им гадже. Да. Нали, защото хората в коментарите видях, че ги сравняват с... Та пък за какво ходи да казва, като се едно като глупавят приятелки. Не, според мен Вики много добре знае на кого да каже тези неща. Тръгвайки от Мария, на Коцто е ясно, нали? Да. Все едно, после... за да и повярват на историята, че тя наистина не му вярва. Да, и после Кико, да. Тя ходи и говори. Тя какво очаква от Мария да каже? Да, той е искрен с тебе. Да, стои с него. То сличи те директно. Макар, че Мария беше по-откровена, и тя тъкмо като я от попари, веднага побърза да я каже, виж сега, той Дани те харесва, ама той на мен ми говори същата неща. Тъй, че тя си беше откровена, като за съвет явно става Мария. Защото дори да от другия лагер ти казва... Да. И за сега не съм видял Мария да я издаде, може би тя на Цито Ставрев някак да не я издаде, но нали, големия проблем идва от това, че Вики се откри пред Кико. Там вече ще плъзне всичко веднага. Ай, то плъзна. Да, трябваше ли да казва за Антонио това? Защото Вики каза, той Дани ми каза, че Антонио всъщност си е бил в тъмницата. Това е изпускане ли е нарочно или без диска го е изпуснала? За да си помогне на историята. Не, защото това не е голяма информация. Не е без диска. Точно Антонио беше нейната сламка, че Дани я лъжи. Да, защото те пък си бяха близки с Антонио, Мария и Антонио. Да, Антонио, тъй като Дани си призна, че Чупакабрата не съществува. Да. Тоест, Вики не може да обвинява Дани за това, че я лъжи, защото той призна, че не съществува. Да. Но и затова се захвана за Антонио. И тъй като трябваше да каже защо не му вярва, тя каза за Антонио, защото не издаде поне за Крум все още. Той Дани наистина си каза всичко на Вики както е. Каза го както е, да. И там имаше един момент, тъй като си бяха на шезлонзите и идва Коце, а тък му Дани казва, а сега тък му мислите целуна, еди какво си, идва Коце, Вик каза ела по-късно и Дани казва, Коце, не бе, ела си след 10 минути. Да, и Коце на синхрон казва, абе, той Вики казва, махни се, сега не е удобно, пък Дани ми казва ела. Той Коц тогава не е чул ела след 10 минути, е чул само ела. Чул много добре, сега ще кажа къде е, какъв е проблема там. И Вики, ако забеляза, не знам колко добре ги анализирате, когато ги монтирате тези неща, ако забеляза, и имаше синхрон и на Вики, и на Коцто за тези 10 минути. Да. Не, за това, че Дани каза абсолютно
идентични, нали, сходни информации казаха, да. И двамата за този случай. Съответно, те са го предъвкали някъде по леглата. Двамата. Те си го говорили чисто по-приятелски, като две приятелки. Те видяли как той каза? Той каза, да. Ти ела веднага сега, не бе, кот си ела, значи той наистина не те харесва и са му надъхвали да се махнат от него. Ето ти го доказателството, защо всичкото това тяхното е просто да се отделят от Дани, защото е слаб като коалиция и няма нищо друго. Вики, ако искаше да разбере дали Дани лъже, щеше да пита нещо за Антонио, което да докаже, че е било вътре, което става елементарно. Да. Какво ти каза той, що Дани каза, да, той ми каза, че е разочарован от тебе. Само трябва да пита, защо се е разочаровал от мене. Да, да. Готово! И ще е ясно, че Антонио наистина е бил вътре. Да, да. Толкова е просто, а Вики не искаше да разбира. Той Антонио не знам дали, може Дани пък да не е запомнил. Така, ми не знам, просто каза, че е разочарован. Ама тя дори не пробва. Тя да. На момиче Антонио не е бил там. И не пробва по никакъв начин да си докаже, че Антонио е минал. Ама пък и това не е ли достатъчно? Той се е разочаровал от тебе. То, ако каже, той се е разочаровал от тебе, пък той да не се е разочаровал от нея, пък Вики знае, че така или иначе е разочарован, пак си е някакво доказателство. Да, аз за това казвам, че тя не чувъркаше грам там. Да. Само трябваше малко да почувърка. Няма значение какво. Само трябваше малко да почувърка. Как така? Примерно можеше да каже, откъде на къде Антонио ще мине през това, като отпадна на игра. Да, да. Его! И Дани ще да тръгне да обяснява там какво е било. Да. Да. А той наистина и го каза. Така че... Вики много искаше да вярва на това, че Антонио не е минавал там и не рискуваше да пита. Що ще да разбери, че Антонио наистина е минал. Така, което според теб не е ли предателство? Айде да задълбочим. Това, което Вики прави, целият план да се отдръпне от Дани, ако вече, нали, сме сигурни, че тя го прави не защото Дани е излагал, защото след синхрона, който вие показахте доказателство, тя продължа си но мява, че трябва да се отдели от него. Съответно, това не е ли предателство? Ми предателство. Дани се връща, кот стои Вики вижда, че няма да оцелят с него и се махат от него. Ами предателство е. Той Дани даже с... дори да не са искрени чувства, любовни към, към Вики, идва с искрени чувства, такива коалиционни. Той идва с намерението, сега обръщаме ние играта и те веднага го нашиват, айде бегай, къде ще обръщаш играта? Обаче, ти, ние ще тайно, обърнем. Да, така както Тучаров да, обича. Абсолютно. Без да му го кажат. Еми, да, ето, научил я. Да. Абсолютно си е... Да. Не знам дали е добър ход това от страна на Вики, защото пък сега не се знае, може... Ето, така или иначе Кико не й повярва и пак ще гърмат нея. Да, знаеш защо не е добър ход? Що? Защото това го четох някъде по всичките книги за изкуство на войната, защото предателите има защо никой да не ги приема. Предателя... е най-зле, най-прецакан от всички, защото той няма как да се върне при старите, те никога повече няма да му повярват. И е последния при новите. Хем последния при новите, хем новите казват, щом предаде предните си, ще предаде и нас. И то остава на земята. Да. Затова естествено, че хода е зле. То дори да отиде сега при другите и на тия номинации да оцелее, на следващите ще изгърми. Да, тя е последна дупка на кавала и никой няма да държи да дава хубава информация на предател. Добре, а какво е правилното решение в тяхната ситуация, като не искат да играят с Дани или пък дори да искат да играят, те как могат да се спасат? Ти като един виден стратег. Не, чакай. Аз не съм казал, че не могат да се спасат и че аз на тяхно място мога да се спаса. Дали има най-правилният ход някакси? Най-правилният ход е аз щях да играя с Дани. Аз щом съм си избрал. То за това, между другото, съм го казвал хиляда пъти. Аз преди да мине една седмица в Игри на волята, с никой не бях. С никой. Това е много правилен закон. Изчакай да видиш кой какви кирливи ризи има, защото всичките първия ден са готини. Втория ден също, третия ден също. Изчакай да видиш какви кирливи ризи има, защото много важно твой коалиционен партньор да е като тебе. Да. Да ти е приятел и всичките тези хубави неща, да мисли като тебе, да... Що го да е, нали... Смисъл, просто да ти е приятен да играеш с него. Сега аз го казвам, нали, аз играх с Мани, но на мен Мани си ми беше приятна. Вие си имахте love hate. Мани си ми беше приятна, аз си съкефих с него. Да, но при нас сроковете са много по-кратки. Една седмица е половината предаване, пък те за един ден, ако не се... Чакай, цикъла ви колко е? Не е ли 3 дни?
Еми, да, да при кажем. При нас беше 4, 5 в началото и 4. Аз като казвам една седмица, имам предвид да изчакаш един цикъл. Да. Не казвам да чакаш. Да, да, да. Да. Горе-долу, защото при първите елиминации, ако ти не играеш стратегически, каквато грешка направиха Дани и това, никой няма да тръгне срещу дали? Тебе. Ами ти трябва да си или много-много силен и много надъхан, или толкова, смисъл, толкова глоби да им правиш да ги дразниш, че да те номинират. Сега ти си знаеш характера, знаеш, че няма всичката наплюят веднага, няма да правиш глоби. Съответно, най-добрият ти ход е да не правиш стратегия. Първата седмица, първият цикъл. Никой няма да те елиминира на гласуването. Никой. Защото винаги ще има някой, дето много ще ги дразни, някой, който ще прави много глоби и това са добрите избори, или някой много слаб, който ще дърпа отбора назад. Това са добрите избори за първата. Ами има ли вариант в тази първа номинация? Ти не знаеш дали другите вече са се събрали по групички и ти да си единствен, който няма групички. Така се случи. Дай да го махнем това без групичката, защото... Да, при мен така се случи. Аз ги оставих. Те всички са бяха надъхали, че ние с Марто там и аз особено сме много слаби. И давай да се надъхват да са срещу мене. Ти ги оставаш това да го направят. Смисъл, то пак не е много лесно да те изгонят. И смисъл, има много варианти. Няма да се връщам на нашия сезон. Но ако вече съм избрал на твой въпрос, ако вече съм избрал да играя с Дани и Жорката, ако те се върнат, 100% ще играя с тях. Винаги. В смисъл, освен ако не се разберем предварително, ще спрем да играем. Да. Ами, тя сега Вики като си е нарочена, тя бъде още по-нарочена, предполагам. Да. Но за себе си, ако продължи да играе с Дани, тя така ли, че няма избори, какво да стои да се предаде. Тя просто мисли някакви варианти да се измъкне. Може би. Виж сега, ти когато играеш с твоята коалиция, ти трябва, ако вече е неизбежно, трябва да задействаш следния план. Трябва да задействаш, аз в моя дневник го бях писал, щита. Трябва да задействаш щитовете пред тебе. Да. Твоите хора от коалицията трябва да ги ползваш за щитове. Тоест тях да ги номинират. Не тебе. Това е много гадно. Еми гадно е, обаче това трябва да се задейства. Затова съм давал съвети, но те бяха за Игри на воля, защото там се отпада от битка след номинация. Дал съм съвети, твоя много близък, ако е дори да е подобен на теб, да е една идея по-сигурно, че ти ще го елиминираш на битка. Че ти си по-силен и по-добър. По-слаб. Той трябва да е една идея по-слаб от теб, а не по-силен. Както много хора си мислят, че трябва да се крест зад по-силния. Да. Ако той е една идея по-слаб от тебе, и ти си по-полезен и по-важен, той ти е щит. Защото ако ви номинират двамата... Да, те първо... Не, първо номинират него. Виж какво, нали, идеята е две коалиции, ако двама отиват на битка, едната коалиция отстрелва един, другата друга. Ако трябва да отстрелват един, те първо ще махнат по-слабия и по-негодния. Затова той ти става щит на тебе. Съответно на Вики плана трябва да е, ако не беше предателка, вече ние сложихме това. Еми това си беше предателство. Това ще натъмнева. Вики предателка. Предателка. Не, Туджаров го няма, няма право да казва. Да, не е сега. Да, защото той няма с съгласи. Сега ще на хейти. Ще пише, ей, ко става с мене, тип тъмнева, как ти да. Не, това не е част от това. Идеята на Вики трябва да е да ползва Дани за щита. И то може чрез манипулация, галяйки егото му, да му кажа, голям стратег си, сега ще ги смачкаме. Той Дани ще се надъха и ще почне да я пази. Да, ама той има имунитет сега за тия номинации, като нямаш ти... Не може ли да изпроси, или вие не сте сетили да дава имунитета? Предварително, без да знае. Ма не, вие не сте го направили така, вие сте по принцип, го дали преди това. Възможно е да проси, обаче не е сигурно дали щяхме да го дадем. Да. Защото пък в нашите глави пък ще да той ще си го даде и него ще го върнат пак. Да, но до година копи песните най-накрая това на Survivor. Да. Първо се дават гласовете, пак го повтарям, първо се дават гласовете и тогава се вадат тайните имунитети. Но имам предвид, че и този, който дава тайния имунитет, не трябва да знае какво е било гласуването. И първо, друга забележка твоя, която ще приемем, първо да си обсъждат, тогава първо гласуваме. Първо да се обсъждат, това е много важно, тогава съвета става по-различен и те даже могат се объркат по време на съвета. Ние заради, защото почнаха да се наговарят много, пък ние, абе... Хем искаме да се наговарят, хем да не като разберат правилата, тогава да се наговарят, хем да има някаква изненада, защото ние в момента на номинация им казваме един плюс един минус, може би това да им кажем след разговорите. Ами, вие ще си го измислите, но за сега това, което правите е много добро, вие ги изобличавате. Всеки който дава да се подсказва нещо, вие го давате и сте посвете го, това е много яко.
Да. Важно, защото така и не разбират участниците, че зрителят трябва да знае абсолютно всичко. И те продължават да се крият. И сега, пак като нямаше ток, имаше страшно много неща. Ходят, ние ги виждаме и няма какво да направим. Ходим там с една камера, но то е тъмно. Да, те са много барат. И да, сега и друго ще издам, Янков и Валерия. Си влязоха в една туалетна, не знам вече какво са правили, може да си показвали някакви неща. И ви това сте подсказали на кумбата? Ами, да, може и това сте подсказали на кумбата. Може да се треснали. Кумата се казва, ей, старвах я, Валерия, нищо по нея, близнака ще отдай. Не, не, не сме го казвали, това казахме, че им си имат някакви... Че има нещо. Да. Но, да не знам... много неща се изпуснаха тогава също и като бяхме с буса до Пловдив Плаза Мол, там в буса те супер много наговареници, имаше Мария и Ставрев също нещо, което няма го дори на микрофоните, дори на... те си спират микрофоните там, те, нали, не се снима и нямахме и Падар тогава, Бубето беше Падар, Бубето беше тогава и реквизитор и Падар и обикаля около тях и си говори с тях за някакви други теми, за да могат да не си говорят за предаването. Отива при тях и почва, абе, как ми е роклята, какво ставам? Нещо им се муцка, за да не си говорят за предаването. Да. Но те се крият там, Ставрев и Мария, супер, даже аз се опитах да се приближа там към тях, нещо си говориха със сигурност за номинации. Няма да никога да излезе. Да. Това е докато чакаме буса да си ходим. Да, бе, те ако искат винаги могат да го правят. Дори нон-стоп 24 часа 7 да ги снимаш. Но това казвам, че не, така и не разбират, че всичко трябва да го има, защото е по-интересно и за тях е по-добре. И все още не искат. Да, сега айде за тия контрабандни цигари и глупости. Не, за цигарите е друго. Ако ви искат там да се крият и да... Там, където няма глоби, не, защото популизма още ги тресе всички, искат да изглеждат едни. Както се вижда, не могат да се справят. Ето, ви пак ги изобличихте, той по-нататък, направо го казваме. Дадахте кадър, в който твърдо обещаха, че след те всеки път ли ще обещават след всяка номинация, че повече от днеска вече обещава за трети път. Да, аз нарочно казах това, запомнете това, какво сте казали и веднага даваме как. За трети път човек обещава след всяка номинация, тот път вече приключваме. Това става за анимация. Там че и този е честа анимация. И веднага следващия кадър, шушу. Да. Продължаваме по план, нали? Венета, която ме кефи, само че тя те първа сега влиза в игра. Той почва да разбира стратегиите. Тя винаги е сега, като имаше пак горе в спалнята, нали, Коцин не беше добре и Вики нещо си говори с него и Венета пак влиза, слуша се и излиза. Да, обикаля се тя. Да, и точно, нали, тя беше една от дето най-много обещаха на предната такова и следващия кадър става с Коцин. Кой обяснява как ще делят 4 на 4? Да, аз съм съгласен съм. Да, с Кико. Да. Дразни бе, че коалицията, огромната КЗС-то, продължават постоянно да се оправдават с това, че те първи започнаха. Да. Това човек до края на сезона ще го влачат. Те първи започнаха, а вие ги разбихте в рамките. А ги мачкат такова. Мачкат ги такова и вие първи почнахте, да не сте почнали. Аз съм сигурен, че ако не бяха почнали другите, Ставрев той вече си беше почнал. В смисъл той си почна заедно с тях. Той е много хитро си използвал. И Мария и другите. Сега Кико не знам, Кико много се озвери и разбра, че става играта и той е много добър стратегически играч, усеща ги нещата. И той може би си каза, аха, играта започна, добре. Обаче не е казал, вие го почнахте. Да, нали, всеки път дават някой различен. Всеки път дават някой различен синхрон да казва, те първи започнаха, като добро. Мен ми е забавно, чакам момента, в който почна да ядат от себе си. Примерно пращат двама от себе си, Азов и Васко, примерно. Не, те Васко не е от тях. Който и да е, примерно пращат Азов и Кико. И Кико, да. И пак на синхрон. Жорката е дали първи почнаха. Пак ще ползваца. Те първи започнаха. Така. До края това ще. Явно. Таковато. Имаме скандал, ние още сме на 14 епизод, но ние ги умитаме заедно. Така че няма проблем. Имаме скандал за леглото. За леглото между Валерия и Вики. Да. Що мислиш, че Валерия не си дава леглото? Наистина ли е заради чаршафите? Не е заради чаршафите. Не е заради чаршафите. Валерия изпитва неприязън към Вики.
и Вики към Валерия. И двете им изпитват да. Приязъм. Ми, то спът на едно легло. То се видя много добре на епизод 15. Дръж враговете си близо. Мислиш ли? Да, приятели си. Не, дръж приятели си близо, враговете по-близо. Дали е това? Защото тя спи на едно легло с нея, като изпитва неприязъм, защото не отиде некъде си. Добре, това го каза само да направя едно разяснение тук, че това е интересно. Това е между другото един от стратегемите. От там се знае това, дръж враговете си близо, приятели си близо, враговете още по-близо. Това е един от стратегемите, дето никой не знае кой ги е писал. Това са някакви китайски 20 и няколко стратегема. Всъщност, ти разбираш ли го това? Защо трябва да държиш враговете близко? Ми да знаеш ходовете им. Защото аз много преди да го разуча. За да им знаеш ходовете. Не е заради това. Нищо. Не е заради това. То е измислено за държави, не е измислено за хора. Обикновено не е хубаво да държиш врага специално във вас. То е измислено за държави, виж колко е просто. Приятели ти трябва да е близо. Не трябва да е на другата част на планетата. А врагът ти трябва да е още по-близо. Трябва да е посредата. И тогава двамата приятели го блъската от двете му страни. Да. За да мой приятел да ти помогне. Да. Да, не е да държиш врага си във вас постоянно, значи, за да бъде да узнаеш нещата. Ето е ситуацията. Валерия държи приятеля си Янков близо да. И Вики по средата, за да е думката. Да. От двете страни. Той Янков иска да е дум, какво? може би я държи наистина заради Янков. Защото Валерия изпитва ревност от Янков. Това някаква лъжа маса. Еми и той като Дани към всички прави някакви такива. Ами да, той си е такъв мъждрото. Той си е такъв токсичен женкар. Е, и тя Валерия явно се пада по такива. Да. А може и просто, не знам, аз съм го забелязвал това при жените, че го имам. Могат дори да не могат да се понасят си пак да са постоянно. Да. За, те, значи да, те го правят това с враговете още по-близо. Просто защото са си жени. Ми, сега сексистко звучи, ама често казвам, аз ако не мога понасям някой в къщата, не само, че нямам и спи в леглото ми. Да. Няма и защо да си говоря с него. А има ли друг тип ревност, че някакси има друга любовна двойка и те са в една стая, имат възможност да правят любовна история и Валерия да е някакси такава ревност. За контент ли? За контент, да. Тя ги дават, пък нас не. Ами... Айде, искаш ли ги саботираме? Да, ти видя ли го това? Да, искаш ли? Айде, хън да ги саботираме. Тъп, ти видях. Да, човек, това като го видях, викам, те повече верно мислят за контента, Янков и Валерия, отколкото за... Да. Че едва ли не, другата любовна история им взима от екранното време. И дали да би се едно тук сега тия да направят нещо... Което ми беше малко странно и там Янков се издаде, че... Или е боцнал, или нещо друго е станало, не знам. Но когато Вики или Дани казаха те как накопират, да. Вики мисля, че ока, Янков тогава егото му не издържа. Е казал, хо, ви колко има да нагоните, да. Демек случило се нещо. Възможно, като са спрели камерите нещо. Леми. Тия туалет. Да, той и Кумбата... Те бяха бързо, 3 минути бяха там. Да, 3 минути. Да. Значи, или е светкавицата, или нищо не се е случило. Добре. Така, Спас прави масаж на Валерия, ма верно човек. Валерия верно ги върти там и ни трима. Чули гуса. Малко по-късно, Валерия вече е в ръцете на друг. Да, в ръцете на друг. Той Спас постоянно и правеше масажи. Той явно Спас е масажиста. Да, и после влияше в банята. Да му траши главата. Аз ги приемам тримата явно като идеалния мъж. Валерия си ги е сглобила като един Франкенщайн. Волтрон. Да, Волтрон, Франкенщайн. Иди не правиш ти масажа, защото при нас не мога поласям да правя масажа. Ние ме кара и правя, ама по принцип не. Това не ми харесва. Трябва да имаш винаги един обичащ да прави масажи човек. Затова от Макарон БГ може да взема от хората. Ако искате си поръчате Спас, през Макарон БГ. С 10% отстъпка над каста и хора. Така че те са идеалния Волтрон. Красивия. Да, Ставрев. Мажагата, токсичния сваляч. Мачто. Макар че според мен Ставрев също е сваляч. Да. И правещия масаж Спас, който, без който не може. Янков е и забавния, нали? Да, Янков покрива по повечето неща. Да. Ставрев и Спас е еднопластови. Янков може и масаж да прави. Да, той го прави много често на други жени. Така,
Завършва с синхрон 14 епизод, че всичко, всички много почнаха да мислят, Костото дори е объркан. Това последния синхрон много ми хареса. Костото вика, мисля, ама аз се обърках вече. От какво се обърка, че Дани дойде? Този, този твист беше готин, хареса ми с Дани. Само, че Дани направи повече без да знае, че го е направил. Така, епизод 15 почва Валерия търси мнение от Мария. Не бе, Вики съм искал да напиша. Да. Вики търси мнение от Мария за Дани. Според Мария, Дани не я вижда като 10 от 10, ние това го обсъдихме. Тоест Дани си ги вижда всичките като... както ти кажа, като фикус. Така. Фикус. Бавя се, защото това сме го минали вече. Вики казва после на Коцето. Коцето и Вики се обръщат срещу Дани. Мисията размяна на ролите по двойки. Да. Тук безапелационни казахме, че са Васко и Антонио. Нещо за някой друг да кажеш. Еми, Цонев и Язов също бяха много добра двойка. Цонев и Язов бяха добри, да. Лежат е такива. Цонев и Язов лежаха през цялото. И Цонев вика. Да. Тоест, друг... Абе, Цонев, който имитира Азов. Аз ще хора си легна в 9. Азов, да. Чакай си сипа една. И стоят лежат. Те лежаха не съм 3 часа, да. А те що лежаха? Защото по принцип лежат с вата. Защото Азов, нали, е по-такъв... Да. Е пък Цонев постоянно или лежи, или пие. Ясно. Да. Не знам, защо ги сложихме двамата да се имитират. Ама може би за това, защото са такива... Или може би на принципа на изключването, макар че Васко беше най-изключен, защото Антонио реално го няма. Да. Ама пък Васето много добре направи Антонио. Васето се справи добре, да. Може би за първи път е така и спъкна с нещо. Може би трябваше да му даваме повече задачи, за да знае какво да прави, защото той е такъв тихчик и скромничък, няма сам може да тръгне. Може би е точно това. Ако му бяхме давали повече мисии и задачи, и Васе сега бъди такъв, бъди такова за мисия, може би щеше да е по-цветен. Да, по-комфортно му е явно, когато трябва да играе роля, тогава после се отпуска повече, отколкото да бъде себе си. Да. Ставрев се справи брутално яко, ама той Янков, в смисъл Янков е лесен. За да го имитираш, ама Ставрев го имитира много добре. Да. С лафовите му, с ходенето сега не знам така кърба, що да държеше. И защото Янков има леко Янков такова. Янков има ли леко? Много леко, много леко такова. Тоест това да му се базика. Янков по-не знаеш как да имитира Ставрев, само хочеш да играеш с топката. Да, и вика, чакай, аз съм Ставрев. Аз съм тъп вратар, гъка. Да. Добре. Спас и Коце. Спас се справи много яко. Е, забрах да кажа. Да, Спас се справи като Коцето много добре. Коцето не се справи. Коцето само седиш до Спас и го гледаш как ще играе. как ще го имитира. Той май Коцето не беше доволен от това, че Спас го изиграва е такъв. Така ли? Преекспонирано малко. Вика, аз не съм такъв гей, аз съм нормален, нали? Да, ама те всичките преекспонират. Да. То, нали? Това е идеята. Да. Това не е идеята да го направиш едно към едно. А ти кой? При Валерия Вики имаш същите коментари. Да. То там беше най-много. Да. Те май трябва последно да ги коментираме тях. Кико и Мария. И те бяха много смешни. Мария някаква такава като гуфи. Да, Мария беше трудно. Кико... беше сладичка много. Сладичка беше, да. Кико се справи добре. Тя Мария не знаеше какво да прави. Само трябваше да говори, че ще прави салатата и ще рапира. Да. Да, а кои бяха другите? Венета, кой беше Венета? Венета и Дани. Дани беше Венета. Дани много добре пя там. Дани пускаше някакви яки майтапи. Да. Ма по едно време спря и просто си беше Дани в рокля. Да. И се смееше на другите. Да, а Венета не си спомня изобщо как имитираше Дани. Еми, обикаляше и говореше за коалиции само. Айде, аз ще стреляме по това. И говореше меко. Да. Ама да, най-активни... Бяха... Гвоздия бяха Вики и Валерия. Кво кажем там? Според мен и двете... И двете женска злоба си имат. През злоба го изиграха. Да. Това няма какво да се лъжим. Ме просто явно не се харесват. Да. Валерия даже на синхрон каза, че Вики много я паднала в очите. Сякаш враждата им не е преди това. Да, макар че Валерия се обиди много на Вики, че преекспонира. Макар че и тя преекспонира супер много сега, и Вики не е такава чак откачена, защото нали, Валерия казва, тя тук аз с чувство за хумор го правих, а пък тя иска да ме изкара уличница, ама тя в същото време я изкарва пък она е ненормална, някаква луда да си забива главата. Освен това някакво се лъжим, Валерият прави точно това, което Вики показа. Да.
Вики го направи по смешен начин и не е направи по-уличница, отколкото тя показа. Аз я не искам да я обиждам. Да. А Валерия, ако нали... Не знам какво ще прави, когато ще е с гадже. Ако така продължава да се държи, това е батя от врата. Еми, тя че... така каза, че си е такава в живота, по-фриволна с момчетата. Еми, тогава, когато си хване гадже, какво ще се променя рязко ли? Не знам, аз за това загатнах тази тема в началото, че тя е може би в такъв период от живота си, че иска да си живее яко, обаче и затова е страх да се обвърже. Добре, с Янков, ако... обаче искам да кажа, че промяната става бавно, тя не става днес за утре. Да. Тоест, тя ако е такава, дори няма да не се хване с Янков след две години, да се хване с който и да било, да се наживее, каквото иска да прави, после рязко ли ще стане монахиня? Еми, според мен да. Ако си намери правилния човек, рязко може да... Mm-hmm. Да. Ама ще бъде противовес на нейната фриволност, защото тя каза, че е фриволна. Те и фриволните хора не се бутат единия да им прави масаж, другия да му седнат в скута и третия да еде си. Аз мисля, че като си намериш твоя човек и... Та фриволност, това се елиминира някакси и вече изведнъж не си фриволен. Значи това не е част от характера, това е търсещо себе нали, положение. Да, просто тя се самоопределя като фриволен. Да, просто тя го определя като фриволност, защото това е адски дразнещо и брутален червен флаг за всеки бъдещ партньор. Да. Някога се лъжим. Тук стана 10-10 подкаст. Не, човек, смисъл... аз не искам да звуча като някакъв консервативен. Аз... Знаеш какво разбирам фриволност? Тая свобода, която аз я давам, да си говори с който си иска. Да, да. Нали? Да. Да отиди с който си иска, да се вижда с най-добри приятели, мъже и такова. Сега визирам ние, естествено. Да, знам. Да. Да. Но това не е границата. Не да седи в скута на някой. Да. Не е друг да и прави масаж. Да. В смисъл, тя знае, нали сега хората ще кажат, какви сте, тя е сама. Не е точно сама. Да. Има един вече, дето е влюбен в нея. А усети ли пък в стремежа си Вики да изимитира Валерия? Да. Тя направи същото и седна в скута на Ставрев, да, който до сега никога не е сядал. И Дани беше такъв, много му беше некомфорт някаква. Да. И Ставрев между другото е 10 пъти за газа. Да. И нали, Дани, дори да е в роля, пак е... Да, мисля, че Дани каза, ама тя... Някой каза, ама тя Валерия винаги си му маха. Даже май самата Валерия го каза. Да, ама не, Янков каза, аз като слоя ръцете и тя ги маха. Да, Янков го каза, си ги маха и Вики чак тогава си да маха ръцете. Да, а пък Дани каза, тя дори в мен не е сядала така до сега. Да. Да, вече не си беше в образ. Вече беше Дани в рокля. Да. Еми, Вики може да е скрита лимонка. Да. Еми, това... Или в стремежа се да имитира, направи същото, нали? Да, или ролята да я отпусне. Ама на Ставрев му хареса. Е, да. На Ставрев му хареса. Как да? Тя е Венета, хареса ми тази гледка. Да. И пак не го каза като Даниела ми, като Венета, защото ти хареса. Анната въседа си с патерицата също беше много смешно. Чакай само да завършим това, защото ми е много смешно ми стана, той и Цецо го предложи това. Как я накара са на дупи? Това беше много смешно, това дойде от Цецо дойде. Да, аз съм тук отдолу и бъди отдолу. Ти ще се ставиш в кафе и трапо. За една цигара. Да. Да, Васето си се отпусна. Наистина не знам напред дали се му дали роли, дали ще се разгърди. Той за сега е един от типажите, които не оправдават... Това, което иска зрителя като контент, за да може да го подкрепя до край. Има много фенове, много хора седат зад него, много деца нали, го подкрепят, но като реалити личност не се справя добре. Еми, може би, защото ние не сме го подбутвали, може и наша да е грешката. То защото... това няма нищо лошо. Не е във вас грешката. То няма грешка. Да, няма грешка, просто можеше да е много по-цветен. Особено като го виждаме на тая игра. Да, виждате, че е имало потенциал, който веднага, е като го видяхме на следващия ден, дадохме друга игра. Не, няма да издам. Да. Която пак има главна роля и пак се справя супер. Да. Тоест, видяхме, нашата има спящ потенциал. Да. Но пак да кажа, дори да си остане скучен, скучната реалити личност не означава скучен човек и не означава лош човек. Така че. Той даже не е скучен. На мен даже такива хора са ми по-интересни, какво има вътре, защото примерно най-експресивния, разбираш го той какъв е. Да. А пък този не знаеш да вникнеш сега какъв е. Не знаеш какво мисли. Какво точно мисли как. А между другото, с друго за Ставрев се сетих. Нали, Ставрев изиграваше Янков. Да.
И по-често Янков ходи при Валерия, демек при Вики. Да. Но аз го виждах по-често да ходи при Валерия, т.е. с едно Вики, пък Янков много, пак ходеше и при Вики, но много малко. Да. Т.е. Янков, този Ставрев, пак се буташе повече към истинската, нали, Валерия. Да. Имаше си някакво, не знам точно как да го обясна, защото те се повтарят имената. Да, да, аз те разбирам. Щом на мен ми стана странно защо седи толкова много при Валерия, там докато Валерия се беше заровила в земята, да, той да, пак отиде да я занимава, да. Тя го гонеше. Ами Ставрев просто също има симпатии сексуални към Валерия, аз по друг начин не мога да го... Да. Да си там си има четворка. Спас, има си, Янков. Си. Валерия ги държи и тримата и изобщо да не се прави на сърдителна обидена. Той Жорката го каза, май, да. Че си ги държи е така за топките. Да, да. И в... самите да, жени, когато са сами, също не правят точно така, така че да Валерия си взима билешки. Знам как и съще, но реалността е такава. Да. Когато го правиш пред очите на други, има и да. Тази ответна реакция. Така, Дани се усеща по някое време, че Вики ги отбягва. Явно Вики не може да играе много добре при властителка, когато ни харесва. Да. Макар че намериха някакъв блайнд спот и се нацелуваха. Бубето вчера, като гледахме епизода, да. Знаеш какво ми каза? Кво? Че наранената жена е най-опасна и ще играе до край. Тоест, Вики много ясно знае какво да прави, как да смачка Дани по някакъв да, начин. Да, тя от кого е наранена? Ами от това, че той не е искрен към нея, все едно. Mm-hmm. Нали? Mm-hmm. И не да знам, някакво женско, трябва момиче да питаме за това, какво се случва там. Но аз продължавам да се държа на това, че за Вики не е толкова важно да има романс и дори да е била отворена вратата да изживе да. Нещо яко с Дани. И е важно играта да изиграе както трябва. Да, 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 но аз той в тази връзка пак може да го насере. Да го смачка и коалиционно пак. Няма да си говоря с тебе, махай се. Защото там като котото, нали, нещо имаше проблеми с стомахчето и тя отива, там беше тъкмо Дани, ние затова оставихме малко по-дълго. Дани си говори да. Нещо с Коце. Идва Вики и Дани почва нещо да казва на Вики, тя, да, а Коце, еди, какво си ешли? Тя да, игнорираше го брутално. Дани каза, аз тебе при тебе идвах и тя Вики му да. Каза, и аз при тебе идвах, ама седна при Коцето. Да, и аз при тебе идвах, Коце. Да, и почна, да, и почна да си говори за Коцето, с Коцето. Ами, има шанс, между другото, тя да се обидила от това, че когато тръгна да разпитва Мария, ма не, бе, не, бе. Когато тръгна да разпитва Мария, много... Еми, как че... сам се оборя? Ами, защото си мисля, че тя още преди това се е надъхала. Мария като и казва, ама той и на мен ми е казвал такива неща. Това е обидно за жените. Да, и това те искат да са единствени. Като ги нареди всичките и казва Веси, страхотна жена. Това пак да, е някакво... Да, да, и тя може да е трупала... Да. Чисто, че той да. Валидира всички като негативизъм към него. Дани казва, тя не ми казва никакви факти, защо точно не ми вярва, а да. Пък Вики си има някакъв усет и казва, аз си усещам и наистина сега човек не може да опише понякога защо усеща да. Другия неискрен, той просто го усеща. Може би тя е почнала да го вижда по някое време в другите очи. От да. Начало малко да се е прехласнала от да. Приказката. Влязахме в къщата, стана интересно. На нея от начало изглеждаха тия двамата най-ключови, че ще бъдат до края колоси да. В реалитито. И приказката стана на пух и прах и може би след това го вижда с други очи. Да. Той едва някакъв, чаках ти ли бе? Да. Кой те е чакал, че ти ли те е чакал? Точно това е, че... Тя си го и каза, Вики, аз имам опит с такива мъже и вече знам, нали, как да се държа, патила съм си от такива. И тя разказа някакви брутални истории, там с някакви дискотеки, mm-hmm. смъртни случаи, яка, не знам. Вики си има някаква история, някакво минало такова вилнящо, дето е било валерийско. Ами то аз често ти кажа, само да ти кажа, че като чуя някоя, че е станала, че открила Буда, Индия и тези неща, винаги отваря на разкова, че преди това открива нещо друго. Това има по ергена съм го говорил и къде ли не. Така, дават на Вики да види на Дани синхрона, в който си признава, да. Че е харесва всъщност, дават втора част от синхрона. Така съм го написал. Тук ти обаче каза, че и първата част е била същата. Вики направи една лека усмивка, направи се, че е гадно, после обаче каза, какво от това продължавам по същия начин. Да. Аз го убивам. Да. Пошли е вещ това. Много се щеш да види друга, ама видя това.
Щеше да се измислих всичко. Антонио никога не е идвал. Да, но той Дани, каквото и да направи, тя си го... Матча е игран. Да. Нали така се говори, когато... И наистина тя си го е набила главата, той не е искрен. Колкото и да е искрен, макар че той, според мен, не е напълно пък искрен да иска любов с Вики за такова. Тя си го вижда, че той е куцкар такъв. Да, и ще предположа едно финално нещо, което също леко е добавило някаква стойност към нейния избор. От всичко това, дето го казахме, че той женкар не е валидира достатъчно от слабата коалиция, ще добавя и факта, че Вики, ако се привлича повече по успелите и така нататък, това сме го говорили и в 10-10 много пъти, ако го има поне малко това, тя се привлече по Дани, когато беше тартор на тяхна имаджин. Така... Да, сега е загубеняк. Сега може да го е видяла в очите като загубеняка. Честно, и това да е отблъснал. Възможно е, да. Има и някакъв шанс. Има, да. Да, не знам. Ама да, то е всичко свързано. Свързано е, загубеняк идва тук, разказва различни истории на хората. Да, изглежда като ще го гонят него. Да. Идва някакъв такъв изсипан. Да, отслабнал, блед, не изкъпан. Това не е бащата на моето бъдещо дете. Да. Ерепи си го е казал. Да, пък и най-добрата ти приятелка Коце те надъхва още повече. Няма да ходиш топ. Просек. Да, има го. Той е спал 4 дела под моста. Говори тук на някакви кругове, разбираш ли. Трябва да си пие хапчетата. Миличкия, то направо ти става... Ми става жал за Дани. Да, защото той е много надъхан да играе. Очаква неговите хора да го чакат. И той сега сам, с Васето. Да, ходи, обикаля душичката. Васето дано да му е верен. Аз съм сигурен, че Васето ще му е верен. Той винаги последен се усеща, докато се усети, че няма никой с Дани. Дани ще е върнал в таблицата вече. Васето е забавно е там. Така. Голямата коалиция продължава се оправдава, че не били те започнали в началото. Човек не мога. Продължавайте ги дават тези синхрони. Кико разказва на Азов и на Венета. Тотално се филмираха те птенче. Дани измислил всичко, че даже най-вероятно Жорката го е измислил. Дани, отиваш вътре, казваш на Вики да отиде при Кико. Да. Направо, че... А те, що избраха Дани да влезе? Заради Жоро и Веси да си останат там ли? Не на 100%. Няма да ги изкарвам толкова да не могат да не искат загорели, да не искат да се самотат. Аз съм казал, че минимално ще говоря за тяхното харесване. Да не тормозим там ситуацията. Но... Опитаха се да изкажат някакви адекватни доводи, но да речем 50-50. Да, защото тяхната теория е, че Веси ако отиде, тя няма да може да се справи, нещо ще излъжи, пък и нея най-много я мразиха. Ето къде е яловото 50. Да. Плюсовото 50 е да не отиде Жорката. Да, това, Жорката пък той много добре ще ги излъжите, няма даже не повярват на него. Не, аз казвам обратното. Ключовото 50 е Жорката да остане. Това е доброто им, добрият довод. Да. Слабия им довод е да не отиде Веси вместо Дани. Веси трябваше да отиде поради две причини. Едната, Веси най-малко може да издържа вътре. Тя е жена, трябва да се къпе, трябва да яде, всичко трябва. В смисъл, мъжете повече издържат на тези гадости. И второто, Веси е по-сейф вътре. Да. Това е вторият довод. Ако толкова много мислят за себе си, само за това, запазват Дани и Жоро вътре, и пращат Веси там. Тя ще има таен имунитет, или там имунитет се такво. Тоест тя цял един цикъл няма със сигурност да дойде. Те са двама силни мъже. Който и да дойде, има шанс те да го преборят. А сега Веси е с единия крак навънка. Да, в темницата е реално най-голямата опасност, защото всеки със сигурност може да отпаднеш. Пак и не знаеш, ние от продукцията може да кажем утре, един се спасява, трима отпадат. Да, може да кажа, двама отпадат. Да. В смисъл, това е много, много реално, че може да се случи. То както ние, дето викаш, че имаме такива
плаващи. Ама то това не го правят само вие. Да, това го правят много реалитета. Това мен много ме кефи, да. От страна на продукцията изведнъж да отпаднат два някъде. Да. Защото то винаги има разболели се, има в хора да. Повече, има всякакви варианти и трябва винаги да очакваш, че някой път могат да отпаднат двама. Пък и сега мотото на линия не очаквай неочакваното, сезона на изненадите. Да. И затова, трябваше да го помисля това. Възможно сега... Писал съм гласово на някой. А, на себе си. Докато и после говорим. Се чуй. Да. Та, затова плана тук издиша. Но, да. Но Жорката не искаше да остане с Дани там. Почва му е скучно. Те, в тяхната глава може би е, че със сигурност ще проработят този план и че те ще им повярват и ще ги изпратят. И все едно като са който идея и Веси там, те ще успеят да си спасат, запазят Веси, тя няма да е застрашена. 0% ама шанс. Ама те игрите са... Да, да. 0% те са индивидуални. Шанс. Как мога да помогне? Ако, примерно, един по един ходят да играят, откъде го знаят това? Да, първо е 0% шанс да им повярват, или там 1-2%. Много малък процент шанс. Дори да им повярват, то между другото е много сложен плана, дори да им повярват, втората стъпка е да пратят техни хора. Да. То дори да повярваш, няма да пратиш. Да. Смисъл... Те наистина не знаят какво се случва там, как си изгониш. Да, за да можеш да оти и да помага там. Или на кой да помагаш? На Крум ли ще помагат? На кой ще помагат? Крум? На кой трябва да пратиш, за да помага? Затова плана най-добрия беше, най-добрия ход, ако нямаше... Затова аз съм го казал хиляда пъти. Влиш ли в реалити, ако не е любовно, влизаш без чувства. Колкото ти харесват мацките, нали аз съм мъж, без чувства. Без чувства, никога. Трябва да го махаш това. Чувствата най-много пречат на... Сърцето най-много пречи на ума. Значи стратегиите ти отиват по дяволите. Да, но пък за някой знае, че екранно време ще има, ако имат любовен сюжет. И го натискат. Ама Жорката не е такъв човек. Да, той пък, ако е имал нещо там с Веси, те пък го въобще не го отразяваха, защото... Аз Веси, нормално... примерно, по-мога да си помисля. Веси не я познавам. Жоро го познавам. Веси по-мога си помисля, че може да ни и пука и да отишла за всичко. За... Да. Ако ще я да намира любовта, тип Мирела в Игра на волята, или каквото ще да е. Нали, пътя да ти е не толкова си игрите и победата, ами да стане романс, да стане не знам си какво. Но като Жорката аз съм бил 100%, аз съм 100% сигурен, че той е влязал с целта да покаже само мозък. Никво сърце. Да. Той си има приятелка отвънка, всичко му е наредено, всичко му е супер. Ето. Еми. Да. Още в първи епизод го видях как си иди до Веси. Той от ден едно са залепените едваната. От ден едно на масата бяха един до друг. Стана ми малко странно тогава. Може би така трябва да приключим. Не може. Той Жорката няма стигне чак до тук. Жорка, ако стигнеш до края, напиши, какво беше конюктивит. да знаем, че си го гледал. Не, така. Ще се разбере всичко. Да. Някой момент, естествено. Предполагам. Е, това, което вече не е тайна, е, че Жорката не е с Фейгин. Виж, много по-тъмна Индия са ми Ставрев и Ермина. Нищо, че Ермина не е от къщата. Там са ми много по-тъмна Индия. Там не мога ги разбера тези хора. Аз знам от ден едно, когато... Ти сега си качват в Инстаграм някакви неща. Мога възможно да са били разделени по време на къща. Защото той навсякъде Ставрев казваш, аз нямам гадж. Така ли ви казваш тогава? Да. Не, знаеш, по-сложно е. Първо аз ги хванах в Survivor. Квото и да има, ги хванах. Те чак на последните епизоди на Survivor, ти предполагам не си го гледал, почнаха и от продукцията да ги издават. В смисъл да има видеа за тях и другите какво говорят. Аз начало като ги хванаха, те са постоянно заедно и спът заедно, под навеса, всички навсякъде са заедно. После, като се видях с Ермина, защо тя идваше два пъти в 10-10, аз я питах и тя много странно го каза. Да, не. После на Коледа пак ги видях заедно на нашата партия на подкаста, питам какво стане, няма ли да дойдете в насреща? Ние няма да дойдем със сигурност. Не мога ги хвана. Малко изглеждат като да сме и те. Не знам. Много сложно е там. И аз не знам. Да, те са странни. Ако, да не знам, ако са били разделени и сега пак да са си заедно, ако съм Ермина ще ми е гадно, защото, да знам, пак някакси той е правил някакви
Не е правилно, кой знае какво. Не е правил нищо, бе. Не, обаче пак си има някакво такова поведение с Валерия, примерно. Да, смисъл свободно. Да. Аз забравих да кажа, че по едно време Мария я видях на дивана да си е сложила краката върху него. Да, да. Да, с мимито и горе-долу поне така ми изглежда. Вярва ми, че е вярна на мъжа си. Да. И затова даже не съм го отбелязал като нещо важно. Тук има и друг момент, това пак, което казвам, че като си с любовна история в предаване, да, имаш по-голям шанс за екранно време, дори да са заедно с Ермина, да, може... той да е казал, бе, аз тук ще правя някакви, нали, ще казвам, че съм свободен, може и това да е, не знам. Да. Не знам точно каква е истината. Да, може. Те се знаят. А може и да са от този тип двойки, дет хем не искат да го обявяват, да, хем са отворени. Да. Знаеш ли ги? Че? Може да не искат да се обявяват, обаче пък да се ревнуват и да... Според мен там няма ревност. Ако имаш и ревност, ще да изглежда по друг начин всичко. То няма как да няма ревност. Аз не мога да си представя някаква двойка без никаква ревност. Ти изглежда да не ревнуваш, бубето. Е, ревнувам. Е, заребя с учителя по музика в кината в момента. Това е филм такова. Да, базикам се. Как ми се важно? Ти повярва ли за Тоджаров? Да. Че съм го изгодил. Аз се притесних, той тук говори за... Припути се малко, не знам дали дай и даш. Да, става ми неудобно, аз съм тук първия, който ще е след Тоджаров. Да. Сега ще ме хейтват. Ай, приключваме, да пускаме подкаста. И да почват да ме хейтат. Ти, нещастнико! Ти нали знаеш, те почват да пишат преди да чуят всичко. Да. Направо спира да гледа, да, и почва да пише. Еми, пишете конюнктивите. Да, днес ще има... И се отабонирайте. Да, ще има много абонирани, после абонирани. Не, абонирайте се. Аз съм Сято Джаров. Абонирайте се да стигнат 100 000. За... 100 000. Ама знаеш, че той сега преебанто Джаров, защото плакетчето се го направи по-малко, защото да е еко-френдли. А, твоето... говориш за сребърния бутон, ли? Да. Аха. Е... Твоето хвалото, ние старите ли? Дето... Мое, колко стар? Не знам, 2012-та някакъв? Да, твоето още по-старите. Да. Дето едно черно и по средата сребърното. После има едно изцяло сребърно. Не, цяло сребърно е да бъде. Аха, е, значи не е 2012, по-късно е. Значи 2013, абе, не знам, бе, точно как кетч като пуснах. 2008, чакай, кетч си го пуснах. Кетч го пуснах много късно, бе. Да. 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 Ей, да, това да, сребърното е да, сега. Да, кечка, сега пак е сребърно, само че е по-малко. И него сега ще е по-малко. Е, бито джарка. Ако почакаме още малко, може да е такова някакво. За това действайте за 100 000 абонати, за да може... Ще го залепим. Ще му съм отделна камера. Отделна камера близък от такова. Добре. Айде, приключвай. Айде. Айде.